Чакай. Китай, каква интересна гледа. България е това голема.
Я дръмни да чувам. Дръмни. Здравейте! Здрасти. Ето ни на камбаните. Дрънахме по една-две да видим. Как дрънкат? Да. Добре са. Това е един парк, намира се много близо до Декатлон в Младост. Над Младост. Ето тук сега ще ви покажем камбаните, ще се разходим. Отсреща има парк. Сега ще разгледаме останалите камбани. Малта. Малко са. Дошли сме тук, да не дръмнаме камбаните. Тато... Ей, малко, прей. Айде, аз ще дръмнем, да ходим пак. Ей, това е готино, де. Япония, чупанци. Това е златна. Рицарите тамплиери на Йерусалим. На Япония, какво е чудо, Япония, гле. Не. Има ли нещо добро? Чекай се на няма никой. И това е бруме. Ядно ти не виж. А това е бруме. Ей, и да викам на Америка, че най-велика, а тя не е каква... Що така? София. Ето, чекай да дръне. Той аз исках на Америка. Дръния, айде. Чакай сега да снимем на Америка на карта. Това е, бе, а. Ето се турим една снимка на Америка на карта. Я ме снимай на японската. Ето, айде. Le Liban, il y en a encore une. Hein. Ouais, il y en a deux Liban. Ouais, pas fou celle-là. Et elle?
Bah, j'ai essayé la dernière fois, marche pas. Bah, normal, c'est pas une cloche. Oui, t'as la cloche, c'est plus normal. Pourquoi elle est comme ça, celle du Ghana? Ils ont détruit tes cloches. Vas-y, y'a plus de cloches. Куба, Перу, я иранците, какво ми интересно. А, Испания, я. Испанил. Я, китайците, ти бях ти иранци. Ау. Е, ти са малички. Нищо не става тях. А това е Германия. Е, това пъса, а, тя стиснати германци. Това не стига и до там. Али, чекаме на тук. Колумбия. Може. Не бейте силно камбаните. Много по-лека. Да се пробвате, че да просто ги ходи. Тук само тук една снимка на пресна. А, така. Не, ли си ми за тя Бангладеш.
Около камбаните има парк за разходка, гора, много красива, полянки за пикник. Има паркинг, два паркинга даже до самите камбани. Тук много е красиво. Ето до тук идва алеята от камбаните, а ние идваме от тук през горичката. Оттам е пътя, който води до началото и до паркинга, а пък вече тук е нови кварталчета. Отиваме надолу. Ети от качалки там по. Тук карат от качалки скапани, много къде, зле. Да ни бутне един ненормалник. Ето тук има градинка. И долу е паркинг. Ето тук има още по-голям паркинг, който е от другата страна на градинката. Ето го паркинга, а тук е дето ние бяхме спряли и на тук е за центъра за София. Там са камбаните, на там има парк за разходка. Ето тук е този малкия паркинг, на тук е голямия и камбаните са на там. А на там пък ти е парка за разходка и София. Това е парка за разходки. То няма нищо интересно на него, ама поне на картата така пише парк за разходки. Ние бяхме така заинтересовани да го посетим, да видим, ама нищо по-различно от една окосена нива. Ливада. Да. Нищо по-очакващо тази държава да има нещо средство.
намираме се на камбаните. Много е хубаво, има хубава прекрасна гора, има прекрасна поляна за разходка. Само хората са ужасни, карат като луди. Да, един идиот щеше да ни помете тук на завоя. После друг кара, тук се самозабравят богаташите от скъпите квартали с големите лъскави коли. Те си мислят, че са безсмъртни. И така, като имат много пари. Ако махнеш така тези неприятни хора и оставиш само природата, държавата е страхотна. Има много хубаво, просто е хубаво за разход. Да. Наистина, близко е до... то си е София, ама до околовръстното, до Младост, да. Декатлона, да. Да, може и с 111, с автобуса да дойдете. 109, 110, мисля, че те ходеха. Но тук... И удобно е, наистина, може и на пикник да си направите, още красиво е, релакс. Хубаво е, че са го запазили. Да внимавате как карат другите, не вие как карате, ще, да се и ако сте пеша по пътищата, тук тия криволичещи, тесни улички, ужас. Хубаво е, че са го запазили това нещо, това още от асамблея Знаме на мира, когато имаше на времето... На Людмила Живкова, да. На имаше деца от цял свят, идваха. Беше много хубаво. Аз бях малка тогава, много им се радвахме, като ги срещахме по София. В трамваите ходеха с ни стикери, деца от най-различни страни. Имаше едно трамвайче отцветено, така нарисувано с рисунки, детско трамвайче. Да. Пускаха. Много красиво. И хубаво е, че са го запазили, са го направили така. Да може и сега да се разхожда. Иначе около цялия комплекс камбаните всичко е застроено. То не е така, както аз си мислех, че някъде на поле или далече ще се върви. Наистина е много близо, много удобно. Близко е до транспорта, из кола да дойдат. Има два паркинга голями. Много красиво. Въздухът е хубав. Да, чист. На Борове мирише, Борова гора. Камбаните също много красиви, много хубаво е направено. Особено има някои за децата... много интересни камбани на Япония, примерно, така изрисувани. Да. За децата ще е приказно много красиво. Долу също малкият парк, който беше с пейки, с такива масички и столчета. Масички и барбекюта си правят. Да, и много народ, много навалица. Не е нещо, което да изисква средства като пътуване или пък да има такса вход. Безплатно е, всеки, който иска, може да... посети да дойде за малко дори от като разходка извън града. От натоварения град там малко, за малко да излезе от него. И така. По-близко от Витоша. Да. По-равно е. Ще направим още много интересни видеа, още много хубави дестинации ни очакват, които сме си намислили. Няма да казваме предварително къде, да, но... Да, то е ясно. Знам и това беше изненада. Ще разберете, ако гледате следващите ни видеа. Ако са ви харесали, харесайте ги, абонирайте се за нашия канал, за да може така да пътуваме заедно в България и по света. Ами, ние казвам какви са следващите, защото тя по принцип е мърмореща туристка и винаги мърмори предварително. Да, вчера онзи ден ходихме там по цяла България, къде ли не. И най-накрая ходихме до бяха тия там. До Искърпанега, екопатеката ни нахапаха комарите. Няма да показвам какви синки сме. Да, огромни плюски от тях. Повече там не мога да хода. Съжалявам. Иначе беше красиво, ама. Да, случват се и такива разходки, някои от които после. Предпочитам така на други места. Но тук е много хубаво. Благодарим ви, че гледахте нашето видео. Останете с нашия канал. Чао и до скоро! Чао.